Скъпи приятели, преди всичко искам да ви благодаря за поканата да участвам в вашето събитие и да изразя искрено съжаление, че заради други политически ангажименти не мога да съм заедно с вас. Но искам да благодаря също така на създателите на Българския културен клуб в Скопие за усилията, които са положени през годините с много инициативи, които имат своята висока стойност. Добре знаем, че каузата за сближаването между Северна Македония и България не винаги е била лесна, защото много политици използват историята, за да търсят поводи за разделение и конфликти. Но вашата организация винаги е търсила диалог. Винаги е търсила начин на сближаване между хората и държавите. Преди малко повече от една година договора за добросъседство между нашите две страни встъпи в действие. И това е ясно доказателство, че една благородна кауза на приятелство, добросъседство, сътрудничество си заслужава усилията. Благодаря ви за това, което вие, като представители на гражданското общество, направихте, този договор да се превърне в реалност и да има съвършено нова атмосфера в отношенията между двете държави. В крайна сметка това работи в интерес на гражданите и на Северна Македония, и на България. Така трябва да се работи. Искам да благодаря също така за вашият ангажимент в годините, когато гражданското общество беше потискано, когато имаше един режим, който съчетаваше в себе си цялата сила на политическата, административна и икономическа власт, да се противопоставите на това, на злоупотребата с правата на гражданите, да устоявате принципна, дългосрочна ориентация на вашата страна в посока на Европейският съюз. И ето ние виждаме, че през последните 2 години под ръководство на правителството на Зоран Заев, на социал-демократите в Македония, вашата страна се превърна в фактор на сътрудничество, на оптимизъм, на задаване на ново начало в отношенията на страните в региона. И това е изключително смело. Знаем, че цената никак не е малка, че трудностите бяха много, но днес можем категорично да кажем, че Северна Македония е страна приятел с всички свои съседи, която търси добър начин за живота на своите граждани. Това е важно в крайна сметка. На 21 април ви предстоят президентски избори. И вие знаете, политиците винаги казват, тези избори са баш най-важните. Само че този път наистина е така. Защото ще бъде избор между връщане към миналото, минало на конфронтация, разделение, противопоставяне и самоизолация и затваряне, или бъдеще, което създава нови перспективи за членство в Европейският съюз на вашата страна. Затова пожелавам искрено успех на Стево Пендаровски като кандидат за президент на тези избори, на Социал-демократическия съюз на Македония и на всички граждани на Северна Македония за едно по-оптимистично, проспериращо, добро бъдеще за всички хора, които живеят във вашата страна. Още веднъж ви благодаря и всичко най-хубаво.